Окей. Почваме. А открихте защо лаптопа ми дръпи постоянно? Ми рутър, че той е много малко и не му стига силички и постоянно дръпи конеците. Възможно е, да. Окей, чувате ли ме? Добре. Айде да продължаваме. Сега, преди да се продължим точно с тези неща, няколко организационни таска. Първото за домашните. Тъй като имах наскоро възможността си говоря с няколко от вас за тия домашни и точно с ето е това домашно е тук, става някаква драма, хората не разбират какво точно се иска в това домашно. Това домашно се изисква да заредите, да покажете конфигурация на гръб, как се зарежда кърнела и интердъто от някаква мрежа, от някакъв по някакъв мрежов протокол. Обаче, тук някой ми прочушна, че като търсите за точно тия неща в Google, първото нещо, което ви се излиза е как да заредите гръб по мрежата. Сега, важното е, когато взимате някакъв въпрос, какъвто и да е този въпрос от домашните, накрая в резултата, горе-долу половината думички от въпроса, поне веднъж да са споменати в резултата от домашното ви. Съответно, точно в този кейс, ако покажете как се зарежда гръб по мрежата, обаче не покажете как се зарежда кърнела и интернето, вие не отговаряте на въпроса. И това ще се случва и с следващите домашни. Имайте преди да решите да събмитнете домашното, проверете какво точно сте написали и дали отговаря наистина на този въпрос, който е зададен. Това е малко трики, така. Второто нещо е свързано с RSC канала. Тъй като в RSC канала вече почват да висят повече хора и с този лайв стриминг нещата се улесняват малко и изглежда като да работи всичко. Направих предложението към Телерик да хората, които са онлайн, ако са присъствали онлайн по време на лекцията, т.е. са били тук в RSC и са задавали въпроси, да получат бонус точките за присъствие. Тоест, аз ще намеря начин как да ви мачна, че сте били тук в IRC, че измислите, ще ми дадете никога да си я пита такива неща, за да знам, че сте вие. И от там нататък ще може да получите, да, юпи, ще може да получите бонус точките за присъствие. Да. Така. И приключваме с организационните неща. От тук нататък в IRC само въпроси, моля. Така, продължаваме с атрибутите. Първото нещо, видяхте, че имате File System Permissions, видяхте, че имате Access Control листи и освен това видяхме, че имаме Advanced атрибути с LSATTR и CHATTR. Сега, нека да му сложим CHATTR плюс A. Така, виждаме, че има Append Only. И след това ще направим get fattr bootlog. Следващото нещо е base file attributes. Идеята е, че в inode, в file system таблицата, в inode вие може да записвате допълнителна информация и тази допълнителна информация са атрибути към файла. Примерно, ако искате, може да сложите един атрибут, който да ви бъде, да ви каже кой точно първоначално е бил създал файла, като това може да бъде истинското име на човека. Примерно, аз тук мога да кажа set fattr -n е за опцията, името на опцията. Всички опции трябва да ви започват с user.нещичко си, като например real name ще сложим тук. След това value-то ще сложим тук Мариан. И след това ще кажем bootlog. Така. Тук нищо не се е променило, плюсчето се седи там заради access control листите. Обаче get fattr bootlog ви показва, че имате сетнато ето това нещо. И сега ако направим -n това нещо и ще ви кажа опа, имате този параметър RealName и неговата стойност е Мариан.
Идеята на това е, защо го обяснявам, защото има някакви странни файлови системи, такива network файлови системи, cluster файлови системи, които използват advanced file system attributes, за да се записват информация, като например може да ползвате тази директория, не може да ползвате тази директория, този юзер може да прави нещо там и така нататък. Имайте също предвид, че тъй като и тази информация се записва в iNode, това е ограничено количество информация, не може да пишете мегабайти информация. Това е допълнения, които може да използвате. Използват се, както видяхте, get flatата, съкръщение от get file attributes и set fatata за set file system attributes. Един трик, който може да използвате тук е... Аз това нещо съм направил при нас, някой като едитва Apache конфигурацията, да се записва кой последно е бил този човек, дето е променял този файл, неговия юзернейм, го взимам от един environment, от една environment променива и съответно виждам кой кога точно е променял този файл и другото, което правя, тъй като тия файлове специално за тази машина ги държа в Revision Control система, си записвам и последния, предния commit, не последния текущия, а предния commit и имам едно тулче, което автоматично взима от файл систем атрибутите предния commit и мога да ресторна предната конфигурация с едно ръмване на едно скрипче. Разни такива трикчета вие може да си направите с файл систем атрибутите. Важното, което трябва да знаете е, че ако архивирате вашите файлове, които имат ACL, advanced атрибути, basic атрибути, тия неща няма да влязат в архива, съответно като разархивирате на другата машина, тия неща няма да се възстановят. Причината е, че специално за advanced атрибутите в повечето случаи се очаква, че те могат да изискват root и затова повечето от тях не могат да се възстановят. А за обикновените файл систем атрибути просто не знаят, не сте казали, че искат да се копират и те. Мисля, че за тази специално има допълнителна опция, която ви казва вземи и атрибутите. Async със сигурност имаше нещо, което четеше и атрибутите допълнително. Така, до тук мисля, че приключваме с втората лекция изцяло, като единственото нещо, което ми остана да ви покажа е от кърнела. Значи, когато се конфигурирате кърнел, обикновено се вижда това меню, екстендът атрибутите на повечето файлови системи са, ето е тия менюца е тук и трябва да се включат допълнително, т.е. вие може да си компилирате кърнел, който да има съответната файлова система и в същия момент да няма никакви екстендът атрибути. Имайте го предвид, възможно е, не е нещо ненормално. Също е възможно да имате файлова система в Linux, която не поддържа access control листи, security labels, advanced атрибути и така нататък, просто защото в кода на тази файлова система няма такова нещо изобщо. Тук не знам. Примерно NewFS не съм сигурен дали поддържа екстендът атрибути. Може просто да не са ги дописали за нея. Не съм сигурен. Не виждам тук да пише. Така. Сега нека да продължим нататъка. Не тук. Да. Lecture notes, lecture 2. Нещо друго останали от тук. Не. В такъв случай lecture 3. Следващото нещо, с което се запознаем, са процесите в Linux. Повечето, които са били на операционни системи, вече знаят какво е процес, ама за останалите, процес е програма, която ръмвате на вашия компютър и за да може кърнела да я разпознае, той асайнва едно число, което се нарича Process Identifier. Имаме три типа процеси, те се делят на кърнел процес, такъв, който работи само в операционната система, в кърнела. Друг, който е user процес, тип ls командата, това е user процес. Той работи само в user space, т.е. не може да алокира цялата памет на машината, защото кърнел алокира паметта и я дава за този процес. И третия тип са guest процесите. Този тип процеси бяха въведени в Linux kernel, за да може да слагате виртуални машини, които хем имат достъп до цялата памет, хем
част от User Space използват и на практика са нещо смесено, нали, по средата между kernel и User Space. Е така, нали, тук ни е kernel, тук ни е User процеса, по средата ни се забиват guest процесите. Това е трите типа процеси, които и хората от операционни системи са чували. Сега следващото нещо е разделението на какво прави юзър процеса. Само юзър процесите, какви типове са. Имате такива, които се наричат foreground процеси. Тези на практика са свързани с терминала, на който работите. Ето сега, тази команда, която изпълних, output-а беше изплют на този терминал. Тоест, тя е свързана с този терминал. Я по-добре да подходя по друг начин. Едно V. Така. Колко от вас са запознати с това нещо? Stdin, stdout и std... има ли хора, които не знаят какво е това? Ти не знаеш какво е това? Има достатъчно хора. Добре, ясно. Значи, една програма, за да работи, по принцип, независимо на каква операционна система работи, тя отваря файл дескриптори. Всички знаете какво е файл дескриптор, не? Не, не знаете какво е файл дескриптор. Добре, значи отим малко по-назад. Малко по-изяснаваме ще започнем. Протфайловата система, да се спомняте какво прави. Вързва се към кърнела и ви дава информация за статуса на кърнела в момента, не така. В протфайловата система имате освен тия файлчета, имате и някакви директории и малко по-нагоре имате едни директорики с числа. Тези числа представляват процеса едитата ви, пидовете на съответните програми. Нека да влезем в някои от по-малките, което ще бъде по-лонглифт. Така. В тази директорика може да видим много информация за тази програмка, която е стартирана с pid-delete, като примерно ако отворим cmd line файлчето. Добре, чайте си, харесам нещо, дето. Ето го наботя. Така, cmd line. И виждаме, че това е била командата, с която е бил стартиран нашия бот. Обаче, освен това, тук имаме една директорика fd. Влизаме в нея. Тази директорика, в нея първо виждаме тия числа 0, 1 и 2, които сочат към dev0. dev0 е девайс, който точно това, което казвам, 0 е. Тражбина на Linux е dev0. Всичко, което правите там е черна дупка. Това е dev0. 0, 1 и 2 са файл дескриптори. Когато отваряте един файл, вашата програма на практика не отваря, вие му казвате отвори примерно etc passwd. Когато вашата програма отвори този файл, да кажем, че имате променливата файл 1. Това ви е и с функцията за вашия програмен език, казвате отвори този файл. И чисто generic code така изглежда. Значи имаме променливата файл 1, обаче променливата файл 1 на практика не е свързана с този път. Този път на практика се транслейтва и файл 1 става някакво число. Да кажем числото 1. От тук нататък програмата ви винаги отваря, когато референсвате файл 1 като променлива, тя знае, че трябва да референсне файла под номер 1. Тоест, ако отворите още един файл, да кажем, имаме след това груп и това ви е etc груп файла. На практика, ако файла 1 е била с 1, груп ще ви стане с ID 2. Вашата програма си създава една табличка, която мапва 1 е ето този файл, etc passwd, а 2 е другия ни файл, etc груп. И всеки път, когато вие отваряте даден файл, вие на практика казвате отвори, когато референсите тази променлива, програмата знае, че на практика вие имате предвид, вземи ето това число, референсни iNode, който е отворен с, който е свързан с това число. На практика тук това ви е този път, но този път е някакъв iNode, дайте да видим тук стат.
Ето се пасва да. Ето е този анод. Хоп. И ето е тук за следващия стат груп. И имате ето тази хубава табличка вече с секунда. С ID на вашия отворен файл, път към този файл и ID, т.е. iNode, към който де-факто четете и пишете. И когато вашата програма иска да запише някакви данни, тя казва на кърнела, искам на този файл дескриптор. Да, това число се нарича файл дескриптор на практика. Искам на този файл дескриптор да запиша някаква информация, която на кърнела му казва, да, ама аз тази таблица я шервам с тебе. Това означава, ето е този iNode, искаш в него да запишеш, а не на практика в този файл, защото кърнела за този файл нищо не знае. Вие му казвате, ето е файл дескриптор, който е свързан с ето този iNode. И имате три основни iNode, които се отварят за абсолютно всяка една програма. Всеки път, когато я стартирате, първият iNode е Citadin. Това, което вие казвате на програмата, се дава през този файл дескриптор. Т.е. вие, когато пишете нещо към програмата, се дава през този файл дескриптор. Един пример е точно тази свърда командата. Това, което виждате и тук е така, и аз кога ще да пиша, добре, ари да. Така, е тук е така, това, което изписвам, е на Citadin файл дескриптора. След това имате втори, който е Citadout. Тоест, когато програмата ви изписва нещо, както пас свърдато е тук, на практика, за да пише на вас, вие да го видите, отваря друг файл дескриптор, който е Citadout и обикновено е с числото ви едно. И имате трети файл дескриптор, който ви е Citadel. Този ви е стандартните грешки. Колко от вас са писани на си? Не, за останалите. Принципно, когато изписвате нещо към терминала, може да си избирате точно определен файл дескриптор и вие използвате Citadel обикновено, за да изписвате грешките от програмата и хората, които са писали на си, е много ясно, в книжките пише, когато искаш да дисплейнеш грешка на юзера, я изписваш в този файл дескриптор, за да може, примерно, само този файл дескриптор да се записва от юзера в някакво файлче, а пък Citadel да му излиза на терминала. И това е, значи Citadel вие с ID 0 винаги, Citadel вие с ID 1 винаги и Citadel вие с ID 2 винаги. Има си изключение, но винаги е най-добре казано, защото винаги, когато ви се стартира програмата за първ път, така започва. По-нататък, вие какво ще направите с тия файл дескриптори, си е ваш проблем. Така, програмите, които на практика работят с терминала, имат отворени Citadin out error в този нека proc self tdfd. Така, имат отворени Citadin out error към вашия терминал. Това е моят терминал, на който съм се логнал аз в момента на тази машина. Ето V, grep, root и виждате PTS10. Да, този терминал е PTS10. Тоест, Citadin всички команди ще приемат този файл дескриптор за Citadin. След това ще приемат същия този файл дескриптор за Citadout и за Citadel. Стандартен вход, стандартен изход, стандартни грешки. Така, и тия файл дескриптори, аз за какво говорих в началото, че говорих за файл дескриптори? Се прави. Така, чакайте. Така, говорих за foreground background процеси. Та foreground процесите имат всичките им са Citadin out error обикновено, са към някакъв терминал, който терминал вие виждате или поне се очаква вие да видите. Background процесите, единственото нещо, което правите, е Citadin да го затворят и Citadout и Citadel да ви го оставят към терминала, при което програмата на практика ви освобождава клавиатурата, защото ето това, което направих преди малко с командата read, Citadin в момента ми е взел клавиатурата, на практика ми е взел терминала. И аз не мога да пиша и да стартирам друга команда.
Обаче има един трик, аз мога да оставя тази команда на бекграунд, но ти искам тук Ctrl Z. Какво стана тук? Това. Добре, секунда, ще направим така. Less. Ето пасвърда. Така, Ctrl Z. И командата изведнъж е на бекграунд и STDI на ми е свободен. STDI Alt и STDI се изчистиха и върна ми се стария терминал, защото тази команда, като натисна Ctrl Z, извършва малко повече работа. Лес специално извършва малко повече неща за мен. Но важното е, че в момента това е бекграунд процес и тук има доста хора, но това е моят процес е тук. Аз го разпознах, защото и тук има един state call, дето е сега ще ви го обясня. Но това е background процес. Третия тип процеси са ви демон процесите. Те са много опасни процеси в Linux. На практика при тях и STDI, и STDI, и STDI, всичките са затворени. На практика те не си говорят с вас на нито един терминал. И какво се получава? Аз в момента, както съм затворил леса, отпуснал съм го на бекграунд, аз все още мога да си говоря с лес, защото лес има отворени файл дескриптори. Ето да видим. Стерео прок фд. Имаме STDI и STDI от STDI, само че STDI тук просто не е отчетено, че е затворен и на мен на практика ми е свободен, т.е. STDI. Как го викаме обратно на foreground? Ще имаме допълнителна лекция за bash специално, но принципно използвате командичката fg. Оп, отново ми се върна командата, която беше на background. Така, демоните, тия всичките терминали на практика ги има затворени и вие не можете директно да подавате от клавиатурата си, по никакъв начин не можете да командвате тази програма вече. Примерно, когато отваряте един текстов редактор, STDI на вие, ето това нещо. И вие докато работите с този текстов редактор, и STDI-та и STDI-р ви се показват във вашия терминал. Вие можете да комуникирате с тази програма по някакъв начин. Ако това е демон, вие нямате начин за комуникация директно от клавиатурата към тази програма. Тоест нямате от терминала как да достъпите тази програма. И това са трите типа процеси в Linux. И сега вече ще си поговорим за Inter-Process Communication, като тръгнем от най-простото нещо, тия процеси какво точно правят. Секунда преди Inter-Process Communication и така нататък. Хубаво съм си написал да ви обясня какво е thread и какво е процес. В Linux дефиницията е много ясна. Процес е програма, която може да локира едно количество памет, а thread е програма, която шерва своята памет с парента си. На практика в Linux имате single thread и multi-thread програми. Single thread са абсолютно всички програми, които рънват на Linux, които не рънват повече от един thread. Винаги този thread може да локира цялата памет. Когато пуснете обаче втори thread, екзекюшена се получава, когато създавате новия thread, той шерва цялата памет с бащата. Докато ако форкнете, имате друг вариант, при който създавате нов процес, който се нарича форкинг, форка има копие на същата памет, която има бащата. И съответно копието, когато и да се промени, бащата няма да види промяната. Треда шерва същата памет, форковете и екзекнатите процеси, те имат собствена памет. Това стана ли ясно? Ако не е станало ясно, това с тредовете го има обяснено допълнително на операционни системи. Гледайте видеата там. Така. Сега да видим секюритито на тия процеси и чак след това ще говорим за комуникация с процесите. Ще запознаете с командничката PS. Тази командничка ви дава, тя се кръщение от process list, и тази команда ви дава информация за всички процеси, които имате на машината running в момента, като тази команда на практика отива в
профайл файловата система и чете абсолютно всички тия директорики, които имате тук с process ID-та. Съответно, чете доста информация. И... Не беше ли тук? Добре. Така. Преди да ви покажа командата на практика, искам да ви разкажа малко повече за профайловата система, директориката на всеки един процес. Защо ви трябва това нещо? Защото самата PS команда по принцип не е най-бързото нещо изобщо в Linux. Тази команда влачи със себе си много багаж и много от информацията, която тя ви дава на практика в повечето случаи не ви трябва. И когато пишете скриптчета, е най-удачно да взимате тази информация директно от кладенеца децерика, т.е. да влезете в тази директорика на процеса и да си прочетете това, което вас ви интересува. Така, тук имате едно нещо, което е, вече го видяхме, CMDLine файлчето, къде е CMDLine? Ето в този файл се записва името на програмата, която е стартирано, като имате например, че тук вътре в него този null terminated файл, т.е. разделението между думичките е с null, character null, което не е много удачно за shell, но имате командичка tr, с която може да реплейсвате null character с примерно space. Така. След това имате няколко симлинка тук. Current working directory symlink показва в коя директория е бил стартиран процеса и директно вие symlink към тази директория. Можете да влезете вътре и да знаете, че там се намира по принцип байнерито. Exe е symlink към байнерито, което вие сте стартирали, което е доста готино, защото ако искате да стартирате отново същото байнер, просто може да стартирате това symlink-че. Следващото нещо ви е, кое да направим първо, статус. Ще ви покажа. Статус файлчето ви дава страшно много информация за съответния процес. Като първо ви казва как се казва процеса, който вие сте стартирали. След това ви казва в какъв стейт е този процес. S е съкращение за sleeping. Тук даже е в Human Readable формат, така че да ви е по-лесно. Така, thread групата, thread група ID-то е това. Process ID-то е това. Кой е парента на този процес, т.е. кой е създал този процес. Тъй като init ние с ID на pid 1 винаги, в нашия случай init е създал този процес. Така, след това имате дали някой процес следи този процес, има едни такива неща, които следващия път ще ви говоря за тях. И след това имате user ID-то, тия user ID-та сега ще ви обясня, що са 4 тук. И група ID-то, и пак за тях 4, ще ви обясня след мъничко. След това файл descriptor size му, коя група е, не и тук ако участваше в повече групи юзера, който е стартирал тая команда, ще да ни бъде изписано кои са другите групи. След това имате информация от Virtual Memory Manager, колко памет използва съответно този процес, после колко треда има и тук има сигнали, за кои, сигнали и capability-та, които ще ви обясня малко по-нататък. Същата тази информация в малко по-странен output я има и тук е така в стат файлчето, само просто трябва да знаете кое е кое от всички тия неща. Това нещо помежду другото ще ви го пейсна, аз съм забравял да го сложа в additional информацията, но ще ви го пейсна в additional информацията за тая лекция. Така, следващото нещо е environment. Това нещо е на практика тук са разделени на няколко реда са. Ето това е environment, който примерно годният потребител. Ето което виждате е тук така.
е на практика същото, което виждате тук, просто малко по така, какво представлява environment? Като тръгнем да обясняваме за шеловете, със сигурност ще ви стане малко по-ясно, но сега ще се опитам да ви кажа. Като стартирате една програма, тази програма се стартира, както знаете, в терминал. Освен, че се стартира в терминал, когато я стартирате, около нея има променливи в този терминал, които дават възможност програмата, примерно, да се конфигурира по точно определен начин. Ето и тия числа, и тук странни неща, дето виждате, са, както пише, errors. Сега, аз ще направя един трик. Ще напиша export errors. Ето така. И следващото нещо, което ще направя, добре, секунда. Така, добре. Идеята е, че командата LS използва тази променлива LS Colors, за да дефинира точно определени цветове. Тук специално имате различен цвят за ето е този extension, след това имате друг цвят за този extension и така нататък. Като тук принципно за директория имате, за линк имате и така нататък. Тия цветове, на практика това, което виждате е тази ситуация, когато командата на практика няма информация за цветовете. Когато има информация за цветовете, виждате, тук имате един цвят, бекграунд имате даже различен и така нататък. Това нещо се взима от environment-а. Средата, в която вие стартирате командата, е пълна с променливи и експорт командичката ви дава възможност да видите тези променливи, които са заредени. За всички команди, които стартирате в този терминал, те виждате тия променливи. И сега, това е във вашия терминал. Ами ако искате да видите точно на съответната команда на съответната команда environment, влизате в прог в директориите и директно катвате environment. И виждате също null terminated и може да разберете откъде се е логнал този човек, кой е бил, така нататък, имало ли е цветове, нямало ли е цветове. Освен това, аз prop mounts го показах, не, prop mounts. Това нещо може да го имате per процес на вашата машина. Тоест, когато вие стартирате един процес, то може да си копира, да не използва този proc mounts, а да има собствен и съответно затваряте е тук mounts. И на практика вие ако добавите един нов mount, така. Сега, в момента виждате, че в този процес, защото се минаме в директориката на процеса, това автоматично се промени. Но тъй като в новите кърнели имаме едно нещо, което се нарича namespaces, което в момента няма ви го обяснявам, просто ви казвам, че има възможност за всеки един процес да направите така, че той да вижда собствена версия на mounts. Съответно, той да не вижда толкова много маунтове, които се случват на една машина и онзи лимит, който ви го обясних, мисля, че първия път за броя маунтове от около 20 000, вие може да го направите всеки един процес да има по 20 000 маунта. Това е малко трики, но е възможно да го направите така. Освен това, имате линк, и тук е така, към root директориката. Всеки един процес на практика може да има отделна root директория, като това май най-добре на моята машина да ви го покажа. Стой. Така. Имаме root. Добре. Така. И още един терминал. Така. Root. И тук root. Сега ще използваме една магическа команда char root
която ще направи Storage Charroot. Така. Сега. Така. Виждате, че малко се различават ето тази конзола от секунда. Така. Този рут е тук, малко се различава от е този рут, дето е тук, е така. Симлинка тук показва, че рут директорията ни е слеш, а симлинка тук сочи някаква друга директория. Какво се случва? Това означава, че програмите, които са стартирани вътре, т.е. програмата, този процес е тук, той е стартиран с основата на директорията, започва от тази директория навътре. Съответно, този процес той не може да вижда никакви файлове, които са по-надолу, т.е. в тази директория, по-надолу от тази директория. И вие само в тази директория, в която сте стартирани, може да виждате информация. И нека да го докажем това нещо. Листваме първо какво има в Storage Charroot. Виждаме ето това нещо, не така. Като ние можем да навлезем по-навътре и в lib директориката и да видим, не има някакви библиотеки тук. Така, връщаме се и виждаме това. Сега от другата страна, където сме черут, нали, това е MLS. След това правим MLS slash. Забелязвате ли в slash какво има? Сега като направим MLS тук slash обаче, slash ни тук има бая повече неща. На практика това е защото този ни странен процес 25806, неговата root директория е тази, ето е тази тук, и той може да вижда само навътре какво има. Той не може да види в тази, не може да види в тази, нищо не може да види нататък. Тия по-външните директории. Той може да влиза навътре и да разглежда какво има в тия директории. Тук е процеса от тук нататък не може да аксесне външните файлове. Това е много готин способ за security. По-нататък ще обясняваме какво точно прави, но тук в прок виждате дали този процес е чарутнат или не, като просто проверявате симлинка, дали сочи към слеш или към нещо друго. Ако сочи към нещо друго, този процес е чарутнат. Сменяем му е root директорията. Така, имате информация за шедулинга. Тази информация тук от shed е информация, която е свързана с екзекюшена на вашия процес. Като това е основно информация от CPU шедулера, която ви се дава. Тук има, както виждам, малко информация от IO частта на CPU шедулера. Отделно, следващото нещо, което ни интересува е това IO точно. В този файл пък ви се записва точно колко байта, колко чарактера е записал или прочел този процес. Тоест, може да си вадите статистики от PROC директно, без да се интересувате от други допълнителни команди. Така, следващото нещо е лимитите. Как ви обясня лимитите? Я по-добре първо файл дескрипторите. Така, в FD директориката имате всеки един файл дескриптор, който е отворен, като първите три тук, като са ви отворени към dev0, това най-често са демон процеси. Има ситуации, в които не са, но много рядко. И след това виждате това socket и някакъв файл. Това файл в момента, този процес пише в този файл. Ето, т-1, да видим последния ред от този файл. Това нещо е последното, което е записано в този файл. Така. След това тия сокети на практика могат да бъдат, в нашия случай това са мрежови сокети, но могат да бъдат и Unix домейн сокети. Ако са Unix домейн сокети, тук като говорим за мрежите, това ще ви го покажа как се прави мапинга. Принципно това, като видите сокет, е мрежа. Така. Освен това, имате друга директорика, fd.info. В тази директорика можете за всеки един файл дескриптор, в нашия случай ще отворя 6, защото 6 беше и този файл. Виждате ли го е това тук? Така, съответно ще отворя 6 и в него пише, че в момента този файл дескриптор 6, нашата програма е стигнала до ето е тази позиция в файла
и е отворила този файл с тия флагове. Идеята на това нещо е, че вие може да видите, ако примерно сте отворили текстов файл с командата LES, примерно, може да видите командата LES докъде в текстовия файл е стигнала. Разни такива странности може да правите. И последното нещо, което ще говорим, е limits файл. И това тук е странно. Процесите в Linux имат бая лимити. Имате възможност да слагате максимум execution time на един процес. Като максимум execution time не е, трябва да кажете, 60 секунди максимум може да работи тази команда. Няма нищо общо с астрономическото време. Максимум execution time е максималното време, което една програма може да работи с процесора. Това няма нищо общо с 60 секунди, които вие ще си помислите, поради простата причина, че процесора може да реши, че тази програма в момента чака за IO операция, примерно прочитане или запис на информация към диска, и съответно тази информация, тъй като този процес чака да се свърши нещо, процесора CPU шедлера може да каже, ами, щом чака, по-добре да не виси в към процесора и да изпълнява единствено инструкцията за sleep. Просто ще го изхвърлим от Q-то за момента и в момента, в който се появи дойде информацията от хард диска или запишем информацията на хард диска, тогава ще го събудим отново този процес, ще го сложим в Q-то, ще му дадем процесорно време да процесне още информация и тогава той ще апдейтне таймера си плюс примерно една секунда работно време в процесора. Ама това нещо на практика означава, че 60 секунди процесорно време могат да бъдат часове реално време. Така че има огромна разлика между тия неща, имате го предвид. Това време е CPU time. Колко време е работила програмата с вашия процесор. Maximum file size, това е най-големия файл, който може да създадете или най-големия файл, който можете да отворите с вашата програма. Освен това, data size, това ви е memory limit, колко може да ви бъде data частта на вашата програма. Това няма да обяснявам, хората, които са писали на си, най-вероятно знаят. Stack size, това ви е стека на вашата програма, т.е. колко голям може да ви бъде стека. Отново тук повечето от вас би следвало да знаят какво е това. Core file size. В Linux може да направите един готин трик. Вашата програма, тя постоянно работи с нещо в паметта и примерно може да кажете, тази програма използва 100 мегабайта RAM. Обаче, в Linux може да кажете на програмата, дъпни си цялата памет в момента в текущия state, я дъпни на диска. И този файл, който се създава, се нарича core файл. Обикновено, такива файлове се създават автоматично, когато програмата ви върне грешка segmentation fault. С изключение на момента, в които вие сложите този лимит на 0, то тогава такъв файл не ви се създава. Идеята на този call файл е, за да може после да дебъгнете какво се е случило с програмата. Имаме отделна лекция само за дебъгинг, така че не се безпокойте, ще ви обясня какво и как се прави с код dump. Resident memory-то е паметта, която може да използва вашия процес. Това с паметта трябва да ви кажа, че малко сложно. По простата причина, че в Linux kernel имате първо data size за програмата. Освен това имате и този resident set, който е памет, която се увеличава и намалява базирано и това там са ви променливите. Там ви се случват обикновено memory leak-овете. И освен това имате едно нещо, което се нарича virtual memory. На практика kernel много добре знае кога използвате shared библиотека и тази shared библиотека тя се зарежда веднъж в паметта и кърнела гледа да ви я шерва с другите програми, които зареждате. Съответно, вашата програма тя може да използва 60 мегабайта, обаче ако библиотеката, shared библиотеката, която използвате, използва още 60 мегабайта, на практика virtual memory size на вашата програма е 120 мегабайта. Така че, малко по-различно е. Точни формули за това нещо няма в главата си, не си спомня кое с кое се смята заедно, но virtual memory-то е просто заедно с shared библиотеките ви. Data size, не съм сигурен дали се включваш в virtual memory-то или не. Тя седна допълнително да прочита, ако някой го интересува, да зададе в форума въпрос. Аз
ще се постарая да си припомня кое къде беше. Така, след това имате този готин лимит е тук. Ето това е лимит, който аз съм сложил за абсолютно всички в една гризли, така че да можете да щупите машината. Максимум едновременно стартирани процеси на машината, кърнела го им ползва този лимит. Всички останали лимити са per process. Този лимит е per user. Тоест, юзера може да има максимум толкова процеси, следващия процес, 21-я, който се опита да стартира, директно кърнел ще го убие и ще му каже не може. Това е. И обикновено грешката не е свършкати процесите, грешката е enable to set user ID. Което е много странно. Не? Повечето хора не могат да се усетят за какво става на лав, когато видят точно тая грешка. Какво? След мъничко ще покажа конфигурационния файл, просто сега обяснявам лимитите по-отделно. След това имате колко максимум файла може да отвори вашия текущ процес едновременно. Вие може да отворите и 1000 файла, като отваряте, затваряте, отваряте, затваряте, но максимум отворени файлове, тук съм сложил лимит 20. И идеята на този лимит е, че когато имате много отворени файл дескриптори, обикновено имате супер много се бави програмата да ги обхожда тия файл дескриптори. След това имате locked memory. Е, това е малко стан нещо. В Virtual Memory Manager може да кажете, ето е тая памет, я заключвам и само единствено аз мога да едитвам. Това се прави обикновено, когато имате мултитред процеси. Идеята на това е, че тъй като те са с различни трета едита, само този, който е заключил паметта, само той може да едитва, с цел да не могат другите да му променят някаква променлива, да кажем. Максимум адрес спейс, това е абсолютно максимум колко памет може да бъде алокирана за този процес. File locks, дали можете и колко точно файл лока да направите. File locking механизъм в момента няма ви обяснявам. Pending signals, след малко като ви обясня за сигналите, ще разберете какво е това. Просто толкова максимум сигнали може да получите. Message queue-та, толкова максимум може да направите. И тук са приоритетата. Процеса има два типа приоритета. Едното се нарича Nice Priority, което е за CPU шедулера. Аз това мисля, че съм го обяснявал на операционни системи, така че ще го пропусна на цялото обяснение. Просто ви казвам, че имате 40 нива, 40 таблици с процеси, в които вие може да си ги приоритизирате, като най- съответно най-низкото число, което е минус 19, може се изпълняват процесите от тази таблица първо, после от втория левел, от третия така до 20 левел. От минус 19, тъй като имате и 0-та, до 20 стават 40 нива, 40 отделни таблици. Първо се изпълняват процесите първото, второто, трето и така нататък. Ако сложите всичките си процеси на минус 19, на практика не използвате най-слева, защото всичко е в една таблица. Ако ги разпълните между всичките 40 нива, тия, които са най-долу на 20-то ниво, на практика ще получават много малко процесорно време, защото до тогава вече по-голяма част от процесорното време ще е заминала. Имате real-time priority, това нещо измисля... Да? Така, унаследяването след мъничко ще го обясня. Не, е отговора на твой въпрос, малко унаследяване. Така, real-time priority-то е нещо, което дойде сравнително скоро, на последните 3-4-5 години максимум в кърнела на Linux, като това нещо е всичко в Linux, което е една операционна система, която се смята, че мулти-юзър, мулти-процес операционна система на практика да ви показва, че два процеса работят едновременно. Те никога не работят едновременно. На практика процесора изпълнява първо инструкциите на единия, после инструкциите на другия, но тъй като процесорите ни са толкова бързи, ние не виждаме разлика от изпълнението. Обаче, за системи тип банкови системи, такива, които трябва да направят транзакция за микросекунди, това забавяне е на практика видимо. Инкриза на една променлива плюс-плюс на и плюс-плюс се получава достатъчно бавно в някакви ситуации, когато имате много процеси, които се съревновават за процесорно време.
Затова имате отделна част в шедулера, CPU шедулера, която казва real-time процесите. Те са няколко таблици, пак не знам, мисля, че са пак 20 или 40 таблици за процеси. Кой процес, колко максимум priority може, real-time priority може да има, пак определяте с този лимит. И освен това, може да кажете колко най-много може да работи с процесора и след това веднага да приключи. Т.е. да може да гарантирате, че всяка една операция ще има максимум примерно 15 милисекунди или максимум 5 милисекунди време за изпълнение, след което не ме интересува колко е тази операция. Съспендвате и продължавате със следващата. Това е real-time priority scheduler. Така, следващото нещо е PS командата вече. PS приема доста параметри. Аз няма ви обяснявам всеки един параметър по-отделно, защото това ще отнеме много часове. Просто много дълъг е манпейджа. Разгледайте си го вкъщи. Това, което аз използвам обикновено е A опцията, след това X, която да ви даде допълнително и тези, които не са на терминал, и след това A ви показва всички процеси, които са ви на терминал. Виждате и тук терминалите, на които са. След това казвате с X, че искате и тези, които не са на терминал, ето тези нямат терминалче, демоните. И след това аз използвам F, защото много обичам да виждам кой процес на кой чат лесничко. Така, и имате тази средна, тази колонка и тук е така. Много красива хубава колонка, която ви показва статуса на вашия процес. И тук ще излезем, така тук ще влезем Project. Така, Process State Codes, всеки един процес има някакъв статус, който е записан, видяхте го в статус файлчето, стат файлчето го има, PS го чете и ви го дисплейва и тук в тази колонка, като този статус, виждате тук малко по-различни са за някои процеси, дефинира какво точно прави този процес в момента. И имате няколко такива разпознаваеми статуса. D е non-interruptible процес, т.е. нищо не може да го убие този процес по никакъв начин. Този тип процеси обикновено работят с IO. Примерно в момента този процес пише или чете от диска, обаче чака контролера да му даде информацията в момента. Съответно този процес нищо не прави. Той чака за тази информация. Кърнела му е казал, ти ще чакаш, докато аз ти доставя информацията от хард диска. Това е нещото. Или ти ще чакаш, докато аз ти запиша твоята информация на диска. Тия процеси са много неприятни, защото като ви забие някоя програма в такъв стейт, не можете да отрепите по никакъв начин. След това, runable. Това е много рядко срещано да го видите. Идеята е, че, както ви казах, процесора работи с една програма, после работи с следващата, но вие ги виждате, все едно работят едновременно. На практика runable означава, че в момента CPU-то работи точно с тази програма. Следващото ви е sleeping, видяхте ги, повечето спят. В Linux почти всичко спи. Егати, програмите мързали всичко. Това се случва, защото те минават толкова бързо операциите им, че винаги се някоя програма чака за нещо и мързал, а трябва да изпушат по една цигарка отстрани. Трябва traced или stopped. Та статуса казва, че или този процес е спрян от кърнела или от юзера, така че този процес той може да е локирал някаква памет. Примерно в момента е заел 780 МБ RAM, обаче това, че е спрямо, означава, че кърнела никога не го слага на опашката за процеси, които трябва да се процесват в процесора. Тоест, той се заел тия ресурси, държи се тия ресурси, ама нищо не се случва. И тази програма нищо не прави. На практика, вие не може, ако това ви е, ако спрем, да кажем, текстов редактор, вие няма да може да мърдате курсора изобщо, защото тази програма, за да мръдне курсора, трябва да дисплейне, че вие сте мръднали курсора. Обаче, тъй като кърнела не дава тази програма на процесора, процесора никога няма да сметне това, че вие сте мръднали нагоре веднъж или надолу веднъж. Това няма да се случи. Тъст дейта е за тези, които са стопнати.
Също в тъс стейт са и процесите, които в момента някой ги следи. Това ще го видим за S3S по-нататък. W е пейджинг. Това се случва често на бази данни обикновено или на някакви други програмки, които искат да локират огромно количество памет. Тоест в момента да казват на кърнел, примерно, дай ми 8 гигабайта RAM. Това не е толкова просто, защото кърнел трябва да отиде да намери къде има 8 гигабайта RAM и да му даде. Съответно, това по някой път отнема известно време. Хикс. Ако видите процес с този статус, сте сериозно загазени. Това е само мнението ми по този въпрос. Много ясно е написано, че са умрели. И след умрелите имаме зомби апокалипсис. В Linux имате много добра връзка баща-дете на процесите. Всички имате един мастер процес, който ви е обикновено init. Той е бащата на абсолютно всичко. Той ражда в Linux, бащите раждат, не са жените. Дискриминация пълна. И бащата ражда процесите. Тези процеси след едно известно време, като умрат, по принцип, зависи от това какво са направили вътре, но ако не са станали отделни демони, т.е. самия са се станали бащи, може такива странности да се получават, те тогава, ако са все още деца на някой друг процес, те трябва да кажат на баща си с какъв exit code са умели, колко ресурси са използвали и разни такива готини неща. Съответно, ако пък бащата им умее, а пък те след това умрат, се оказва, че децата няма на кой да пратят тази информация, която са си подготвили. Не, те си приключват работа, екситват това, че няма на кой да напътуват. Е, точно и тия са зомбитата. Защото този процес на практика вече няма ресурси. Не? Той е освободил паметта си, освободил всички файлови скриптове, с които е работил, но този процес има една малка информация. Има си просто седито, има exit статус кода си, има и информация за статистиките си, но няма на кой да ги даде. Осиротелите процеси са зомби процесите. Стават много лесно и ако си объркате програмата, която е за форкинг, се получава едно нещо, което се нарича fork бомба. И тази fork бомба, какво представлява? Еми, като пуснете достатъчно много процеси, примерно 65532, се оказва, че вие нямате повече свободни ресурси от процеса ID-та, за да стартирате програми и дори root да сте, на практика не ще може да направите. И това беше много тъпа грозна атака едно време и затова имаме и този лимит на максимум брой процеси, които един юзър може да направи. По този начин ние можем да превентнем тази fork бомба и да му кажем, не, ще направиш 20 процеса, при което вече трябва да имате много юзери, така че да може да оцелите вече лимита от 65535 процеса. Освен това имате additional process state-ове, които ви поясняват този процес какъв е. Сигурен съм, че вече сте прочели тук всяко едно от тия неща. И high priority, low priority. В момента той е лопнал някаква памет. Е, това нещо рядко се вижда, но е възможно да го видите. Session leader, това означава, че този процес със сигурност има деца. Той има деца. И той е бащата на всичките си деца. След това имате multi-threaded и имате такъв, който в момента го виждате на foreground и всички останали, които няма ключче, не ги виждате на foreground. И тук, очевидно, ето този юзер си вижда програмата на foreground. Той има деца. На практика нашия баш в момента, както го виждаме, няма деца, но идеята е, че той е session leader и той ще теза има деца със сигурност, защото това ви е shell, той трябва да стартира команди и в следващата лекция, като обясняваме shell-овете точно, ще видим тия неща, как един юзър си ще видим за shell-овете нещата, стартирането на команди и така нататък. Имаме running. Имаме такъв, който е в state of sleep и какво друго имаме? Тия са high priority, тия са low priority и това е. Тук нямаме други странни процеси. Така, PS има доста аргументи, примерно ако добавите U, вече виждате доста повече статистики и освен това виждате юзернеймите на всеки един процес.
Второто нещо тук вие е process-ID-тата. Ако махнете луто, се виждат само process-ID-тата, кой терминал, стейта, колко време ушки ме работи. Това число тук никога не е вярно. Не му вярвайте, приемете го за ориентировочно, ама проверяйте допълнително по друг начин. Другия начин е като статната е тази директорика, в която се намира процеса, и това ще ви кажа кога е бил стартиран този процес на практика. И базирано на това можете да видите колко време е работил. Защото иначе това число, не знам как го смята PS, ама аз не съм го виждал веднъж да бъде вярно. Така, да се върнем на луто. Значи тук виждате username и освен това, така, нагоре, имате процентно колко CPU използва в момента тази програма, колко памет използва, virtual memory size, resource memory size, на който терминал е, кога бил стартиран, колко време от тогава е минало. Така, сега в PS трябва да забележите процес, е тук е така, cut-thread-d. Това ви е процес от кърнел. Тия процеси, които са негови, негови деца, вие с тях нищо не може да правите. Те са в kernel space, просто ги виждате, но по принцип не може да бавате. Това са кърнелски процеси. Те могат да се умират, могат да се появяват нови. Кърнела сам се знае какво да прави с тях. Така, след това init, както виждате, вие с process ID 1 и оттам нататък ви започват всички останали процеси. Всеки един процес в Linux, когато се създава той нов процес, чао да унаследява лимитите му, приоритите му, файл дескрипторите му, въобще адски много информация. И също съответно унаследява user ID-то и група ID-то. И следващото нещо, което ви обясня сега е как става унаследяването на user ID-тата. Този целият файл тук явно няма да го разгледаме, защото така, искам само и тази част. Така, преди малко си говорихме за set user ID и set group ID на файлове. И като сложите този бит, какво се случва? На практика, когато един юзър, примерно аз съм юзър root, юзър 1.0, стартирам една програма, тази програма, която аз стартирам, тя ще бъде с юзър 1.0, с група 1.0, юзър name root. Обаче след това, ако съм друг потребител, нормален потребител, примерно Hackman, когато аз стартирам някаква програма, то тази програма ще бъде стартирана с user ID, user ID-то на Hackman, с група ID-то на Hackman и неговия username. Но, ако съм Hackman, сега ви... Така, ако съм Hackman в началото, и изпълня passwd командата, която е set user ID. Това го показах преди малко. Моя user ID ще бъде подменен. И тук да кажем съм бил 500 с груп 500. Така, изпълнявам с 500, но тъй като командата е set user ID 0, не root, на практика ще ми се получи да бъда с тия привилегии. Не така. Passwd от тук нататък е root и е част от моята група. Това нещо не е цялата истина. На практика, за да знае кърнел какво се е случвало, вие имате три user ID-та. Имате running user ID, имате след това effective user ID и след това имате saved user ID. Какво се случва в тази ситуация? Ако аз рънна една обикновена програма, тук Running User ID-то ще ми е 500, Effective User ID-то ще ми е 500, Saved няма да имам. След това обаче, ако реша да рънна друга програма, PassWD-то, която е Set User ID 0, Running User ID-то ми ще бъде 500, Effective User ID-то ми обаче ще бъде 0, а Safe User ID-то ми ще стане 500. Идеята на Safe User ID-то е, когато сменяте User ID-то си, да можете да се върнете към предното User ID.
Защото вие може да не сте били към рутер и примерно юзер ID-то, което сте сменили, set with програмата да ви бъде ровната от юзер ID 600 примерно. Или да кажем да бъде 75 за малко по-различно числото. Тогава този юзер 75 на практика на вас не ви върши никаква работа, освен за съответния кейс, например да отворите един файл. И след това искате отново да можете да може да изчетете вашите файлове, защото вие вече като сте с Effective User ID 75, това означава, че от тук нататък програмата ви работи само с този User ID. Когато се опитва да отваря файл, вие отваряте това файл само с това User ID. И да му, съжалявам, не може да си отворите файлчета. И за да може да си отворите обратно файлчета, програмата ви трябва да може да си знае кой е бил предния User ID. Можете да запомните само един User ID назад. Предния юзер ID и се връщате към това, можете да направите отново set with, се казва функцията set with, и да изпълните вече с saved user ID-то. Така, обаче, ако искате да направите нещо, което е супер secure, пускате си програмата от root, тази ситуация тук я нямате, но имате running ви е 0, effective искате да го направите 500 и тук съответно то ще ви стане примерно saved, ще ви стане 0. Това означава, че ако по някакъв начин ви е щупена програмата и някой успее да се възползва от това, той ще може да стане root на вашата машина. С цел за да не може да стане, програмистът трябва да се погрижи да изчисти saved user ID-то, тук да няма нищо, за да може от тук нататък програмата единствено да ви работи с Effective User ID 500. И всеки един нов процес, който вие стартирате, ще унаследи Effective User ID-то, няма да унаследи Saved или Running User ID-то. Вие ще видите, че програмата сте стартирали със съответния User ID, но тя се сменя User ID-то и Effective и е важното нещо. Абсолютно същата ситуация имате с групите, където не, това цялото нещо, тук съм ви го обяснил малко по-надолго на широко, даже с повече examples, за да знаете Running, Effective и Saved User ID-та, какво се случва с тях. Някакви въпроси да имате? И що ми имате за въпроси, следващия път ще обяснявам конфигурация за лимити и продължаваме с процесите. Communication и така нататък. Само секунда да звънна. Трябва да можеш да четеш прокфайловата система. Което на повечето топ следващия път ще го покажем. Би следвало да можеш винаги да четеш, с изключение на ситуациите, когато има security патчове върху операционната система, които правят прок и да бъл за нормалния потребител. Значи като не мога да чета прок и топ не ми върши работа. Да. Защото и прок и PS, всичките четат прок. Не, няма откъде да вземеш информацията, това не е BSD кърнел, който да... Показвам пак това, което съм стартирал в моя шел. Да, като само че ти прави виртуален терминал. Okay. Други въпроси? Това е разликата между софтлимитите и софтлимитите. Някои са различни, а какво се отразяват с мотел постигне софтлимитите, какво става? Да, това не го обясних. Аз следващия път, като обяснявам конфигурацията, да го обясня, защото там има допълнително доста неща, които ще станат по-ясни, като се има конфигурацията. Добре. Други въпроси? Значи
Значи аз не съм се записал, но ако сега започна да си качвам домашни такива неща, и напред не съм виждам чак толкова много точки от това, но просто да се движиш с групата. Няма проблем. Ма тя се записала онлайн. Еми, тя се запише онлайн, за да можеш да пращаш домашни. Иначе можеш да си правиш домашните вкъщи без никакъв проблем. Те са качени в GitHub, не е нужно да си в системата, за да ги виждаш нещата. Де факто всичките лекции... Не, в GitHub ги качвам, в системата са само линкове към тия неща. Единственото, което няма да имаш директен достъп, са клипчетата, защото линковете са само в системата, ама ти можеш да си ги търсиш в плейлистата на YouTube. Ами не знам, не, аз ги качвам в системата им, пък къде как се виждат? Еми добре, в такъв случай радвам се, аз си мисля, че само за тия, които са записани се виждат. Еми... Еми, ако си записан, накрая можеш да дойдеш на изпит и да те изпитаме, да вземеш някакъв сертификат. Това е разликата. Иначе може да идваш, да гледаш, няма проблем. Чао. Чао. Да? Да очакваме резултати от домашните и разбирам, че проблемим, защото сме много хора. Ама не, аз не ги проверявам, те са peer review, аз проверих само 160 от тях. Т.е. за проверка... За проверка би следвало студентите да проверят. Ти ако не провериш на никой домашни, значи те цакваш някой друг да чака. Значи моето, ако искам да е проверено... Не, никой не може да гарантира, че някой ще провери точно твоето. Идеята е, че да. Просто като се проверяват повече, единственото, което няма да се случи, е да ти се падне твоето да си го проверяваш. Да, зависи от всички, които се намират тук и онлайн. Добре. Извинявам само и за процесите. Значи, ако се стартира като демон заедно с системата, като Input 5, той няма как да наследи форма ID. Какво форма на ID? Той няма как да се запише на предишния юзер ID, защото той е стартиран само... Safety user ID? Ами напротив, може, защото ти всичките ще ги стартираш прямо с root, ама ти може да искаш тази програма да не работи под root, примерно точно web server, така ти го стартираш под root, ама той на практика си сменя юзер ID-то на нормален потребител. Nobody обикновено. Но ако си остане root, тогава и е стартиран със системата, тогава safe ID е root и другото ID пак е root. Ами не, ти тогава нямаш safe ID, защото някой те е стартирал и просто имаш само running и effective и safe няма, защото до момента с този процес не си е сменял user ID-то. И точно сега, следващия път ще ви обясня за su и sudo и ще разберете малко повече нещата. Благодаря. Ами да, ще отидем. Thank you.